Принцът влязъл в големия дворец. Стигнал до кулата и отворил дървената врата на малката стая, където спяла принцесата. А тя била тъй хубава в съня си, че той не можел да откъсне поглед от нея. Навел се и я целунал. А сега ние с вас започваме една нова приказка, за да помогнем на много деца да растат щастливи и обичани. Станете SOS семейен спонсор. Регистрирайте се на sosbg.org или на телефон 818 49 49. Благодарим ви!